бъдем подизпълнител техен на вече техни клиенти и толкова ни трябваше. Край. Идеята беше готова, проучванията направени за съответната нужна техника, оборудване и оттам нататък проектът доби вид на хартия и по изискване на схемата за социално предприемачество и зачакахме резултата от труда ни. Минахме през най-различни идеи. Първо си мислехме за някакъв тип социално предприятие за развитие, което ще развива туризъм в Велико Търново, защото знаете, че Велико Търново е столица на туризма и културна столица на България. После преминахме през традиционното ателие за занаяти, за приложни изкуства, но просто така се мисля, когато се заговори за социално предприятие, това е факт в цяла България. Обикновено винаги хората си мислят, че ще се съберат ето там едни хора с увреждане и те ще правят керамика, те ще рисуват картини и те ще правят мартеници и какви ли не такива неща. И затова решихме, че понеже с новите реалности, които настъпват в България, твърде вече започнаха да се налагат, вече почвам да виждаме в различни търговски центрове и какви ли не други места, сложени такива едни столове за масаж. Има също и такива термомасажиращи легла и различни такива неща, които могат да бъдат използвани точно за нуждите на хората с увреждане. Идеята ни е точно да се развива такъв вид дейност, но тя също и да бъде съпътствана и с едни такива допълнителни дейности, като от реда на традиционен масаж мануален с ръце, а също и с някакъв вид браснарно-фризорски услуги. И вече оттам не се завъртяха всичките неща и решихме нашето социално предприятие да се нарича ателие за здраве и индивидуален стил. И успяхме с нашия бизнес план да направим добро впечатление върху, мога да кажа, върху всички. След това обаче се оказва, че една идея сама по себе си, колкото и да е добра, не може да бъде реализирана без наличието на финанси. Затова трябва да се помисли за начина на намиране на средства. Ти сигурно тук ще искаш да ме попиташ откъде ние можем да намерим средства, ако имаме една идея. Ами това всъщност е един от най-важните моменти при реализирането на социалното предприятие. Не, за съжаление, една идея не е достатъчна за реализиране на социално предприятие. Най-важната е финансовата подкрепа на едно стартирало и да има помощ, консултанти от квалифицирани консултанти, които да дадат старт на хората, да ги обучат, да може да стартира това предприятие. Нищо не става без първоначален капитал. И въпросът за финансиране е просто наложителен. Дори говорим дали ще е по някакъв проект, по някаква програма или по някакъв друг начин намиране на средства, просто финанси са необходими и за стартиране, и за продължаване на дейностите. Нужно е да намериш финансиране. Вече го имаше, но да се умееш по най-добрия начин да разходваш средствата за това финансиране, защото като средства за оборудване и ремонт, те не бяха достатъчни. Важно е да намериш хората, които да работят в това предприятие, да ги стимулираш, да ги накараш да се трудят, да дадат всичко от себе си. Нужно е да намериш средата, която да те подкрепя. Средата като обществена среда, като политици, като хора, като общност, като всичко. И накрая трябва страшно да се мобилизираш и себе си, и екипа, с който работиш, за да реализираш една идея на практика. Осигуряването на средства може да стане по различни начини, със собствен и с привлечен капитал. Собствен капитал е, ако хората, които са създали организацията, са отделили някакъв собствен финансов ресурс, който да използват директно за реализирането на идея. Ако обаче те нямат такъв,
те могат да пробват да намерят финансиране, да речем, от банковите институции, но там трудното ще бъде, че ако искат пари от банките, то те ще трябва да обезпечат по някакъв начин тези пари, което пак е една сравнително голяма трудност. Към момента има и трета възможност, която е много, как да кажа, реална и много бързо може да бъде използвана, а именно осигуряването на средства от различни фондове на Европейския съюз, които финансират изграждането на социални предприятия. Това е може би не най-лесният, но един от най-лесните за реализиране начини в сравнение с първите два. По отношение на финансирането, парите са много важно нещо, но те не са всичко. За стартирането на социално предприятие в основата е най-вече желанието на група от хора, които трябва наистина доброволно да започнат тази идея. Впоследствие те биха могли да намерят средства за реализирането, което наистина нужни са и средства. Биха могли тези средства да се получат и по европейски програми. Когато имаш идея и имаш финансирането, човек си мисли, че всичко е много лесно вече, но отново не е лесно. Нищо не се случва лесно и така, както на нас ни се иска. Ако трябва да направим паралел между същинския бизнес и между социалното предприемачество, то основната разлика е, че при социалното предприемачество на първо място са хората, т.е. социалния ефект. Ние правим тази стопанска дейност, за да могат едни хора да се почувстват добре и да продължат да правят това, което правят. Докато в реалния бизнес на първо място е печалбата. Там хората не че не са важни, но реално погледнато труда се насочва единствено към увеличаване на тази печалба. В социалното предприемачество винаги има някаква комбинация между собствен ресурс на организацията и привлечен ресурс. Примерно някакво помещение или офис, който е общински и е отдаден на някакъв по-преференциален наем или друг тип собственост, която да бъде предоставена на социалните групи, които искат да стартират дейността, за да могат те по-лесно да се включат на пазара и да реализират своята идея, за която вече са осигурили финансиране. Социалното предприятие се създава в подкрепа на една, примерно, неправителствена организация, която има конкретни членове с определени, примерно, ако е за хора с увреждане, както е нашата организация на инвалидите Надежда в град Добрич, ние обслужваме интересите на хората с увреждания в Добрич. Социалните предприятия, според мен, са устойчива структура. Устойчивост, да, много хубава дума. Устойчивост значи в момента, в който изтече проекта и финансовата подкрепа от проекта, това социално предприятие да се самоиздържа. За мое щастие, аз успях да постигна това. Ние сме сдружение с нестопанска цел, но можем да направим стопанско предприятие с идеята оборота или средствата, които бихме реализирали чрез социалното предприятие, да можем да реинвестираме в основната дейност или основната работа на нашата организация. Докато търговските дружества, според мен, няма живот в тях. Тоест всичко е за пари. Докато търговското дружество, там интересите са вече съвсем различни и си гонитба на чиста печалба за самите участници в дружеството. Значи може да кажем, че хората, които се чувстват социално нестабилни и получават социални помощи от държавата, на практика и решат, че те не са им достатъчни, имат възможност да стартират социален бизнес и по този начин да направят живота си по-добър и да се чувстват финансово независими. Не само, че искаме да им го кажем, ние искаме да ги мотивираме да го направят, защото това е прекрасна възможност те да използват собствения си капацитет за реализиране на идеи, които ще подобрят изцяло техния живот. Те няма да разчитат само на социални помощи, а ще могат чрез допълнителни усилия от тяхна страна да подобрят жизнения си стандарт, да изкарват допълнителни средства, с които да помагат на много други хора.
Хубавото е, че когато дадена идея започне да се реализира, винаги, когато човек има желание, се намират хора, които да му помогнат. Бих казала на хора, които искат да правят социално предприятие, че трябва да се престрашат и да имат малко повече воля и може би да има някакви проблеми при създаване на това социално предприятие, но това, което накрая може да бъде едно удовлетворение, че нещо си създал и останало след себе ти, което може да помогне на други хора. Успях да го постигна с първо страхотна мобилизация на хората, които работят тук. Така, те са моята гордост. Екипа, който жените в пералнята и шофьора са моята гордост. Те дават всичко от себе си и може би го правят, защото за първи път в това малко градче им е дадена възможност за това да се трудят. Да имат някакви доходи, да помагат на семействата си, да издържат децата си. Предлагаме една доста добра услуга на фона на всичко, което съм виждала. Конкурентно способни сме. И като качество на услугата, и като цена. Предлагаме транспорт от до място. Мобилни сме. Можем да приемем всякакво предизвикателство. Единни сме и страшно удовлетворени от свършената работа. Ние познаваме и работим с много хора, които имат прекрасни идеи, но нямат опита, който им е необходим да започнат. Но именно за това в рамките на този проект ние успяхме да изградим от тях умения и капацитет, те да преминат към следващите стъпки, а именно осигуряването на средства и всъщност реализирането, стартирането на дейността, което всъщност е и най-важният заключителен елемент при стартирането на всяко едно социално предприятие. То вече излиза със своя продукт и екип на пазара и започва да се конкурира с съществуващите играчи на този пазар, където започва истинската борба и възможност за реализация. Конкуренцията е жестока. Рисковете от това да излезеш на пазара са невероятни, но аз мисля, че с качество и с труд и с постоянство ще се справим. Лени, надявам се, че с нашите приказки успяхме да изясним дейността си и ще можем да бъдем полезни на всички, които искат да стартират социално предприятие. Сигурна съм в това.